Здрасти, Марта, как си? Добре, бе. Къде живееш, брато? До сам знам. Пури, пушиш ли, пури? Трябва съм от 3 години. Дай малко живеят, бе, дай малко живеят. Феновете искат да те видят, да те чуят. Нищо, добре. Никога за нищо. Цигари пушиш ли? Не. Бонка, нещо стана ли? Какво правите с бонка там зад мегарите за 2 лева? И за една тези цигари? Той, играем в бодибилдинг. Бодибилдинг? За Мишо Перката, какво ще кажеш? Марко дрехи. Марко дрехи такъв, а? Твоето беби как ще го кръстиш? Версачи? Не. Ще кръстите Барби. На Анет какво ще й кажеш? Нищо, бе. Ще одна на Италия. Да, бе, тя ще идва тук, ще искат. Искаш да завидите. Какво ще кажеш? Ще се видите ли, няма ли? Като видим, нищо е само. Тя има си хубава маска, нали се? Ко се? Нали? За Петя Минчев, какво ще кажеш? Нали си го видял в България? Разходки прави. Разходки нещо викаш маци, но имал тъй под ръка. Имаш код писата. В Мезовене има ли тежкари? Има психиджи, има. Има ли хора с жълти книжки? Все мъжни дървари. Дървари, я покажи как варят. Как варят? Ние хубаво че да показваме. Ама кажи как варят дърварите. Не е хубаво. Мартин, ти цепил ли си дърва тук в Италия? Цепи, знаеш какво цепи? Какво цепи? Сливи? Не. Цепи дърва, цепи, да. Тя кажи сега за гош таксито нещо. Пожелай му нещо на човека. Ако те види, нали, във видеото, твоите фенове искат да те видят, нали? Да се огледа за хора, бе. Ела тук, бе, Мартине. Абе, Мартина, твоите фенове искат да чуят нещо. После шоколад, ще си дам сега. Ела сега тук, Мартина. Моля, феновете във Фейсбук искат да чуят сега видео. На Любо, кош кажеш? На Любо Пъпеша. На Любо Пъпеша, какво ще кажеш? Кажи сега. Да според им такива. Такива да се. И някаква пура, гледам го тук пури, пуши и това. Не го отворил. Отворен ли са? Милен го отворил. Милен го отворил. Чули, Любо, Милен те отворил, да знаеш. Мартин, чакай, бе. Хайде, Мартин. Чакай сега, Петю Минчев, какво ти каза? Като видях. Кажи сега. Той. Къде не е сега, кажи сега. Феновете искат да те чуят, бе, Мартине. На кака телка, какво ще кажеш? На Чичи Данил? Кажи сега, има ли мацата тук в Италия, мацата? На плажа, какво правиш? Ти ходиш на плаж, така маценца, тъл, не? На Анито и на Петю, какво ще кажеш? Животът на лайфстайл. Я видим часовника, някакъв часовник, Ролекс ли? Който е? Ролекс ли? Ролекс ли? Колко милиона? Колко милиона? Цигари пушиш ли? Кафе? От колко години ги отказва? Нищо, 4 години. От кой град? Къде живееш? София за май. Как шоп си? Ти си шоп по рождение, ама всякъде живееш. Всеки знае къде си стане, бе. Я един поздрав за онес от Ботанец. Кажи. Митю гитарата познаеш ли? Кажи, бе, Марта. Чай сега. Чай, Мартин. Бонка. Кажи нещо за боница. За една. За Червенски кажи. Какво стана на Лозята? Кажи за Червенски. Той всеки го знае. Кажи сега, Иван Дечев. За Иван Дечев, какво ще кажеш за Иван Дечев, шерифа на Кобрата? Кажи, отпусни се, Мартин. Мартине, айде кажи ние за Иван Дечев, шефа, твой човек, бе. Той е твой човек, бе. Какво ще кажеш? За съди картъката? Съди картицата? Жули ли уиски съди картицата? На Буш, какво ще кажеш? Ай, брат. Мерси за интервюто, мерси. Отиваш на друг ангажимент сега, нали? Кажи, имам ангажимент. Имаш ли ангажимент? Ангажименти имаш ли? На Мартин му правим интервю да го пусна във Фейсбук. Готово, Мартине, чао, мерси, благодаря.